Искам да отслабна, обаче не знам откъде да започна. Да броя ли калории и ако ще броя калории, колко калории на ден трябва да приемам. И ако не е да броя калории, то тогава какво трябва да правя? Сега ще ви обясня съвсем набързо. Първо да разясним какво е една килокалория. Откъде дойде това наименование килокалория? Една килокалория е енергията, която се отделя при нагряването на 1 кг вода с 1 градус по Целзий. Значи, ако примерно имаме 1 кг вода и я сложим на печката и премерим температурата да е примерно 50 градуса по Целзий, когато тази вода достигне от 50 до 51 градуса, енергията, която се е отделила от 50 да стигне до 51 е 1 килокалория. И се нарича кило, защото е за 1 кг вода. И защо да не е 1 литър, а 1 кг? Защото се отнася за нашето тяло и обикновено, особено в европейските страни, се използва единицата килограм. Така, сега вече като знаем това, съвсем набързо да обясним, че при 1 грам протеин, да кажем, се отделят 4 килокалории. При 1 грам въглехидрати също се отделят 4 килокалории и на 1 грам мазнини ни дава 9 килокалории. И сега като погледнем това, съвсем нормално е да си кажем или да стигнем до извода, че ако намалим приема на мазнини, съответно би трябвало да отслабнем, защото ще намалим приема на въглехидрати, понеже 1 грам мазнини не дава 9 килокалории. Нали така? Съвсем логично е да стигнем до този извод. Обаче всъщност какво се получава? Причината, поради която аз не препоръчвам да се броят калории и да се намалят, особено пък калориите, които се получават от мазнините, е следния. Най-важното, което трябва да разберете е, че единствено въглехидрата е този, който повишава кръвната захар. Какво се получава, когато се повиши кръвната захар? Отделя се хормона инсулин. Какво се получава, когато се отдели хормона инсулин? Ако това е вашата клетка, ето тук ви е ДНК-то, инсулина идва, тук имате една вратичка, ако искате така да го кажем. Инсулина идва тук и чука на тази вратичка. И носи със себе си всичката тази захар, която всъщност е превърната в глюкоза. Чука на вратичката, вратичката се отваря и съответно инсулина успява да вкара тази глюкоза вътре, която пък се превръща в гликоген. И този гликоген, така, тук се нарежда по края на клетката. Проблема обаче идва тогава, когато тази клетка вече е пълна с гликоген. И ако вашата клетка е пълна с гликогена, тази вратичка не се отваря. И съответно този инсулин с тази глюкоза започва той стои във вашето кръвообращение и понеже няма къде да влезе, ако всички клетки са пълни с гликоген. И кога са пълни с гликоген? Когато не тренирате и когато вашата диета основана на въглехидратна, на прием на храна, с която е повечкото въглехидрати. И после какво се получава? Значи, този инсулин се разхожда из вашето кръвообращение, носи цялата тая глюкоза и понеже няма къде да влезе и какво да стане с нея, и превръща я в триглицериди и наситени масни киселини. И
всъщност така се получават запасите от мазнинки. Затова, ако искате да отслабвате, първото нещо, което трябва да направите е не да си броите калориите, а да елиминирате приема на въглехидрати колкото се може повече. Още видеа ще ви сложа. Последвайте ме, за да научите повече.